Здравейте! Ще бъде едно видео за икономичност. Ще направим тест колко малко може да харчи реално тази Honda Civic 2011 1.4 100 конски сили двигател. Отсечката, която днес ще направя, отиване и връщане, общо е около 280-290 км. Като по-голямата част е магистрала, много малко част е градско и сравнително малко междуградско шофиране. Сега, за да няма спекулации, мотора си е 1.4, сега ще покажем. Ето, това си е мощната версия на 1.4 цели 100 конски сили, защото предният модел е с 83. Тук сме доста по-силни. Така че занулявам километража и тръгвам. Така, сам съм в колата. Времето днес е сравнително прохладно. Общо взето, поне на отиване не смятам да ползвам климатик, защото то няма и да има нужда от него. Така, няма да правя този тест с зареждане на бензиностанции и така нататък, защото ето сега да видим. И тук съм минал 206 км, ето външната температура е 14 градуса в момента, 8:15 сутринта. Сега занулявам километража. Както казах, няма да правя тест с зареждане на колонките на гориво поради две причини. Първата е, че колата се продава и не смятам да я дам с пълен резервоар или и дори с наполовина при тия цени на горивата. Подаръци не смятам да правя. Второ, не винаги и на колонката може да разчиташ на 100%, че показанията ще изгледат точно, зависи от външна температура, трябва да е на точно същата колонка и така нататък. Да, ясно ми е, километража, компютъра показва някакъв оптимистичен разход, но според мои наблюдения, това, което ми е дала на борд компютър и после на колонка, горе-долу вярно с 200-300 мл грама на отклонение на 100 км. Нали? Но доста вярно. Така, до тук 206 км, среден разход 5,5. Сега ето, да се види дестинацията. На отиване имаме 144 км. Дава го 9:43 да пристигна, обаче пред това каране по-скоро 10 часа. Зановяваме. Така, слагаме колана и тръгваме. Така, разбира се, няма да снимам час и половина, което е безмислено. Но и някакви кратки включвания ще. Така, днес е събота, сутринта. По принцип по магистралата може и да има трафик, защото тук в Германия, в някои провинции започна вече ваканцията. Така, сега ще мина покрай една бензиностанция, само да се види какви са цените на горивата. Днес сме 4 юли 2026. Значи бензиностанцията само ги подминавам. Значи най-масовия е 10 е 1,98. Дизел не видях, често казвам, защото не ме интересува. Така, значи тук имаме около 10 на километра такова пътче.
лекичко, спокойно. Тук там е някой трактор да излезе. Външна температура около 15 градуса. Там след малко има едно ограничение 70, което е дълго, затова и не виждам много смисъл да настъпвам. Ето тук има свободни щастливи кокошки, само че те спят още. И всъщност ето тук има един магазин към тази фермичка. Ето и тук има кокошки, само че да, аз си мисля, че те са по-рано будни тия кокошки, ама спът нашите. Та има тук магазин, може да се вземе човек яйца и други продукти от производителя директно. Даже има автомат, такъв като за кафе, само че не пуска кафе, ми дава яйца и така нататък. Готино измислено. И така. Така, значи до тук почти 20 км изминати и среден разход 5,3. Навън се още 14 градуса. Така, и сега тук се качвам вече на магистралата. Като забравя да спомена кой град ми е целта днеска. Целта е Киев. Град Северна Германия, морски, пристанищен град. Един от най-северните градове в Германия. Ето, скорихме 90. Така, закрепил съм, включил съм темпомата на 93. До тук се още 5,3 среден разход. И разбира се ме задминават всички. Горе-долу с скоростта на камионите имам още около 118 км. Някъде около 9,54 го дава да пристигна. Ама ще видим, може, със сигурност ще има още забавяне. И да няма някакъв тежък трафик. Че вчера по радиото плашиха с трафици, задръствания. Ще видим. И така, изминати малко над 30 км, свалихме го на 5,2. Показваме малко по-висока температура, 15 градуса. Все още се движим на 92, с 92 км в час. Темпомата си е включен. Общо взето краката се почиват. Разбира се, готовност за всякакви реакции, защото и тук си има идиоти. Така че, 5,3. Но ще падне. Ако падне средно под... ето 5,2 пак. В зависимост, нали, в момента дали е леко изкачване или леко спускане. Искаме се да падне под 5 средния разход. Ама дали ще, нали, като крайен резултат за този пробег, дето ще е целия. Ама дали ще стане, не съм 100% сигурен. Като се има предвид, че, нали, това си е показание по бордови компютър. Ето хвърчат тук някакви, разбира се, с много по-висока скорост. Обаче по принцип сега ще има някой как може да се влачи с 90. В закона не пише, че не може. Така че реално не преча на никой. Няма някакви сериозни задръствания. Та идеята е, че всъщност аз днес не бързам. Нямам бърза работа, просто трябва да стигна до този град. Имам малко работа там и се връщам. Но няма някакъв фиксиран час, време е така нататък и да видим, да си направим един малък експеримент. Ето все още сме на 5,2, 92 км в час. Ще видим. Един бърз
поглед, моментния разход в момента някъде около 4. Все още 15 градуса, 92 км в час. Даже тук вече някакви каравани ме изпреварват. Чай, сега ще настъпи малко гъста, защото отзад е караваната има право до 100 км. Този като го гледам как се лашка с тази каравана, той кара доста над 100. Ето аз в момента съм с 100, той кара с 110 някъде. Не е много умно решение. Зад мене се движи този камион, да преди малко изпреварих. Значи аз се движа горе-долу с скоростта на камионите. Така че няма. Още един сремарке ме изпреварва. Ева. Караме се с камиончето и това е. Не знам, леко като че ли ме наближи този. Ще видим. Тръгнем, изпреварва се, какво направим. Все още 5,2. 47 км изминати и 92 км в час на темпомат. Леко изкачване тук. И имаме новина 5,1 51 км. 5,1 51 км. И след малко преминавам границата от бившата източна Германия в западна Германия. Ето, тук има табелка и сега ще се види. Точно тук е минавала границата между източна и западна Германия. 40 колко? Не знам, 45 години. Не знам, не съм точно сигурен, но това имаше от кога до кога. Минавам тук покрай Любек, пак град в Северна Германия, на Балтийско море. И Google Maps ми преизчисли, че към 10 часа ще пристигна в Киев. Като аз малко се замотах, исках да хвана малко по-друг път там между градските и затова малко се получи още по-голямо забавяне. Но, както каза, не бързам, така че когато тогава. И така, ето средна скорост 75 км в час, до тук за тия 60 км. Камиончето си ме следва. Вървим си комплектче. 92 темпоматчето, все още 5,1. Няма промяна. На 5, кога ли ще го сваля, ще видим. Така. И наближавам любимия знак по немските магистрали. Край на ограничението. Ама напутно всичко ние караме с 92. И така, все още 5 на 100. Малко се позатопли навънка, около 16 градуса. И аз все още си карам тук за това камионче. Общо взето, днеска съм си камион. Значи, не е много добри новини, защото тук се задава леко изкачване. Ето на видеото не може да се усети и прецени, обаче реално е малко се изкачваме тук нагоре. И това със сигурност ще ми дигне малко разхода. Летиме 100. Той е българин този. Благоевград. Само ремаркето му беше някаква чужда регистрация, но беше с... И разбира се 5,1. Това е. Се знаех. 5. Добре. Ама аз всъщност ще се връщам по този път. Така че
навръщане пак би трябвало за сметка на това да ми е по-нисък разхода в тази отсечка. Тъй, че сега ще видим накрая какво ще покажа. Ето 5.1 е. Ще видим. Този камион леко го настигнах. Ама не смятам да го изпреварвам до сега. Караме се тук. Приятна, удобна дистанция. Той падна разхода 5 на 100. Сега леко спускане имаме тук. Да видим. Климатик не съм пуснал все още, на духалки съм се само. Джамовете всичките са затворени, да сме аеродинамични. Ама той при 16 градуса просто няма нужда да сега напускам климатик. Като стане обаче 20 няколко, както може би навръщане ще, тази черна кола, тя се напича и става неприятно вътре. Ще се спусна. Няма съм мъча чак пак толкова като някакви други дето правят такива експерименти. Сега, радиото съм го спрял не защото да пестя ток или там гориво или каквото и да е, просто за да не влиза в видеото външен звук, да няма после проблеми. И тук да питам, а защо е така и как. И ето една много готина количка, супер, Fiat 500 Cabrio, жестоко. Да, бих карал Cabrio така в облачно време, защото иначе ще ми се изпече тиквата. Айде пак леко изкачване. В тази посока ще компенсирам навърш. Значи пред мен камион, зад мен е камион. Този камионджията взе да ме настига, сега ще видим. Ще ма припира ли тук? Ще се залепили зад мене. Нямам намерение сега за него аз да карам по-бързо. Кой иска да изпреварвам, а тук на този бър ще стане една. Камионджията беше се набрал в мене, ама нещо се отказа да ме изпреварва. Ако беше тръгнал, ще го пусна, защото тук ще да стане историческо. Влизаме в ремонтен участък. 80, 60 и разбира се някои в последния момент да се набутат. Като отпреде с тази голямата кола. Бърза! Бърза! Тук даже вече 30. Да взем да спрем, а? А спрем какви са тия 30. Тук сега, доколкото си спомням, е някакъв обикновен между селско-градски път. Май минаваме през някакво градче. Тук малко е положението трус-трус. Ама бива. Известен участък ще да е такава. Такъв ще е пътя. Известен участък. Не е магистрал. Свърши! Стига толкова. Та, мисля, че влизаме вече, т.е. по картата влизаме тук в някакво градче. Ама му забравих името. Няма да видиме. Бад Зегеберг. Почват да се случват вече чудесата. 4,8. Точно като минахме градското. Ама на магистралата ще се дигне, де. Няма да е 4,8, съгнявам се. Ето тук сега пак ще се качваме на магистралата към Киев. 4,8. Както се знае, на магистралата се дигна пак разхода, точно 100 км изминати, 5 на 100, 16 градуса е навън и аз още си карам с 92 км в час. Тук
ограничението е 120 обаче. Защо е 120? Защото тук това не е точно магистрала, ами е нещо като скоростен път, тъй като няма тази аварийната лента. Две ленти са, нали, в посоката, ама няма посока, но няма аварийната лента и затова е 120. Значи, ако пътувате в Германия с кола, не ви препоръчвам в никакъв случай да зареждате на бензиностанции на магистралата, защото там цените са направо лошо да ти стане. Винаги някъде се отбива, може някак се вика 5-10 км да се отбие в някой градче, селце, ама се струва. И 4,8 пак. Дали ще го задържа? Ще видим. Остават ми още около 28 минути и 40 км. Да видим. Ще държиме на 4,8 все още. Още си е 16 градуса, не съм пускал климатика. Ето, точно се карам тук за това камионче на приятна дистанция. 111 км изминати и се продължаваме. Ето 125 км вече съм минал и държиме 4,8. Даже този камион го настигнах и сега ще трябва да я изпреварвам. Карват ма в разходи само тук. Остават още около 19 км и 16 минути. Все още сме на 4,8. Излезнах от магистралата и това е малко преди Киев. Не знам има колко да има. Няколко километра до Киев. И тук вече си е някакво обикновено пътче. Значи почти влизам в Киев. Все още съм на 4,8 разход. 138 км сминати. Добре, тук добре. Ето официалната табела на Киев. Влизаме тук, някаква част на града. Ето 141-2 км изминати. 4,7. Още 2-3 км остават до целта. Супер! Още малко, някъде около километър имам. Тук имаше там е светофари и он е отпред с голфа кара с 40. Общо взето малко ми се дигна разхода по едно време 4,8, а сега пак е на 4,7. Ще видим последния километър доколко ще го издържим, а то всъщност това е половината от пътуването. То се тръгваме обратно. И половината от пътуването е до тука. Ауди магазин да си взема кафенце, круасанче. 4,7, 145 км изминати до тука. И сега на връщане ще видим какво ще е положението. Айде, до след малко. Така, тук се разходих малко из околностите. Някакво много приятно кварталче с хората си гледат коне, спокойствие, някъде малко в края или извън града. И тръгвам сега обратната посока. Сега да видим какво става тук, положението какво ще да е. Така, до тук изминати 148 км, среден разход 4,8. Така, значи 12,46, малко се замотах тук и
да погледна документи, работи. 12.46 ми дава, че ще пристигна. 4.8 сме на момента. Бензин малко над резервата. Ама ще видим. Не, за сега няма да зареждам. Тръгвам. Този град не го познавам много. След малко трябва да излезна от този път. Къде тук май? Да, Така малко имаше светофарчета това, ама общо взето не съм имал типичен градски трафик. Нали? Доста лежерно и спокойно. Ето, тук няма движение. Все още 4.8 до тук среден разход. И след малко се качвам тук на пътната връзка. Чао, Кио! Не, то сега беше този междуградско селски път и чакай после идва магистралата. 4.8 все още. То вече се качих на междуградско селския път. Карам след Ким. Този отпред. Моя регистрацията Ким. Що спираме, бе? Сега има нещо е станало. Време си беше за едно задръстване. Какво е иначе пътуването без задръстване? Тук и Google Maps някакво задръстване, ама то е сравнително кратко и малко, не е някаква драма. Друго си е, бе. Иначе бас из куката. То всъщност нямаше задръстване, светофар, ама отчет като някакво задръстване. Трафик просто. Караме още по обикновения път. 4.8. И ето, качи се на магистралата. Закрепяме сега темпомата на 90. Ето, изминати 160 км тук, 4.8, 93 момента е разхода. Днеска явно няма да е много топло, 16 градуса. Ще видим. Малко прикапва дъжд. Защо ме подмина някакъв кабриолет. Пак е Ким. Ама е готина машинката. Малко тук давам газ 114-15. Стига толкова. Ще ме обътри този тук. Метеорологичните условия се влошиха, уважаеми дами и господа. Вали малко дъжд не е най-оптималното за висока разхода, ама за сега държи фронта. Я чакай за да видим. Все още сме на 4.8, 177 км сме изминали. За момента съм най-бавния на магистралата. Ето сега отзад се задават хора, де че ме изпреварват. Не бързам, днеска не бързам, днеска имам време. Значи времето продължава да е кофти. 4 юли навънка е 15 градуса, супер. А само преди около седмица беше 35-6 градуса. Тия къде са тръгнали с тия кемпери в това време, не знам. От време на време и аз се изпреварям някакъв опан от мене, с ремарке, или камион, или каравана. Така че не съм най-бавни. Така, пак минаваме тук през това градче Бад Зегеберг. Малко градски условия, малко трафик, все още обаче 4.8.
Чакам си на светофар, да не да кажете после, че никой градско няма. Тук си чакам с автобуса. Ето 200 км до тук, 4,8 все още. Почти излезнах от... То си излезнах от града, реално. И сега пак ще се качим на магистралата. Ето на магистралата съм и зад мене кара още един Civic, ама този като го гледам е преди фейса. Пак някакъв кемпер тук ме изпреварва. Сериозна работа. Времето малко се поправи, поне спря да вали. Малко прекапва така, по-оптимално. Сега само да видим среден разход. Все още сме на 4,8, 215 км изминати. Трафика е ужасен. Една кола ме. И ето сега точно на половината някъде на резервуара съм. Ако така продължавам да карам с по-голям резервуар още, ми дава, че ще мина 480 км. Ама това честно казвам не ми се вяра, много оптимистично не се получи. Той целият резервуар е около 50 литра. Така мисля. После ще проверям. Интересното е, че въпреки малко смотаното време, успявам на 4,7 в момента да падам. Супер! 4,7. Сега тук пак превалява, не е силно. Навън ми показва, че 14 градуса, но не е това оптималното факт за икономичност. Ето, наближаваме 250 км и все още сме на 4,7. Това е много добра новина. Въпреки че при малко по-висока температура предполагам, че ще да е малко по-добре. Ама когато можеш и климатик да се наложи да се пусне, аз не съм го пускал. Така че това е супер. Иначе пък сега тук се усеща трафик. И това е посока тук курортните места по Балтийско море си има трафик. Хората отиват на море, бе. То вънка 16 градуса, те отиват на море. Ама немска работа. Това е, че те сега са почнали ваканции и отиват по къмпинги, къщи за гости и така нататък. Общо взето си има, сега моята посока, където аз живея, си има трафик. Общо взето си е натоварено. То къде отива? На моренце. Ама при тия 16 градуса къде отиват тия хора, не знам. Но си има натоварили колета. Тук лодки ли са, какво е това, каяци ли, канута ли са. Не съм много с тия работи, ама отиват хората, бе. Ентусиасти. Малко над 270 км и все още сме на 4,7 среден разход. Сега се затопля, цели 17 градуса. Отивайте към плажа. И тук стават някакви чудеса вече. Падаме на 4,6. 4,6, 276 км. Значи, много вероятно, ако карам 5-600 км с такова темпо и горе-долу такъв, нали, трафик да няма някакви задръствания и така нататък, може би ще падне на 4,5, че и по-надолу. Така, значи наближаваме крайната дестинация за днес. 280 км, 4,6. Още дали има и 10 км. Сега тук
някакъв ремонт се извършва, сложили са светофар. Не е добре, не е добре. Затова ще изключим количката. Изключвам за малко, защото постигна някакъв много добър разход и сега ще го разваля заради този светофар тук. Сигурно след 10 минути ще се включи, като ги знам какви са. И тръгвам. И тук посядат по тия селските пътчета и велосипедисти си има. 285 км и все още 4,6. Още малко до крайната цел. 4,6. Все още 4,6. Остават около, не знам, 4-5 км, нещо такова. Да видим кокошките. Ето ги бе, събудили са се, излезнали са, не знам дали се видя, но са тук. Чакаме пак на светофар. Не всичко е по мет и масово. И ето почти стигам до крайната цел. И това е. Стигнахме. 296,5 км, 4,6 по борд компютър, разбира се. Значи аз смятам, че може да има още 200-300 мл отгоре среден разход реално на бензин, но горе-долу е нещо такова. Спокойно каране, 90 средно, без стрес, бавно, лека по лека, не бързах, нямах някаква спешна работа и съм много доволен от резултата. Мисля, че даже ако продължа така да карам 5-600 км, още ще спадне разхода. Вие може да напишете в коментарите какво мислите, дали е възможно още да падне разхода или не е реалистично. Значи карам с сезонни гуми, те нали не са оптималните на стандартно налягане за водско 2.1. Ето това са си сезонните гуми на колата. И това от мен, карайте умната, защото живота е най-важен. Чао!